Здравейте хора, аз съм Сами 2712 и сега отново ще играем Clash of Clans в Remote сервера. В сервер, обаче, нали, както The Love Gamer каза в първия ни клип, нямаме достатъчно, това ще струва ужасно много ресурс за това. Та, значи, сега си мисля дали да направя само с миньони или пък да опитам само уизарди и нещо такова. Та, като начало ще пробвам само миньони. Вау, не съм виждал толкова миньони никога. Днес на хора не съм виждал толкова много миньони последен левел на едно място. Той е твърде силен. Твърде силен. Твърде силен. Може би, кой знае. Ще отнеме много време, но ще стане над хиляди майнинг хорди в едно. Представете си нещо такова. Вижте колко са много просто. Толкова много мания не виждали ли сте някой? Той всичко много бързо измря. Интересно. Толкова майнени да измрат толкова бързо. 547 майнена за нищо не става. Така че мисля сега да се пробваме с визарди. Find a match. О, не. Не. Армия от магиосници. Айде, come on, wizards. You can do it. Do it, just do it.
защото вече на него не му останаха никакви дефенсове, освен спрингтроповете, които са навсякъде. Тъй, че победата ми е кърпа. Вързана. Окей, само защото ми остана нали така известно, ми останаха малко просто да унищожат. Тия ще ги пусна, сега не ма съдите, само защото ги ползвам заради Кугичу. Ще отнеми векове. Той ти помага, Арчер Куина. Хилдра, нищо не става. 99%, как няма ги... Хайде. Арчер Куин, молят са. Молят са. Ей, тъй. Браво. Ей, тъй, искам. Чулима. Арчер Куина. Окей. Нямам идея сега с какво Лава Хаунд съм опитвал. Понеже много ми харесва Ice Wizardите, ще пусна тях и Пеки. Не, само Пеки. Ще пусна само Пеки. Айде и един Ice Wizard. Айде, we are ready. Ready for battle. Yeah, баце. No. Nope. 48 Ice Wizard, 46 Пеки. Срещу и тая коза. Кажете ми кой ще би. Айде, останаха му само Inferno Tower-ите, Wizard Tower-ите и други хиляди неща, които могат да ми унищожат тя, ама... Айде, Dark Elixir Drill си замина на нещо. Айде и това. Айде и това. Най-силният му дефенс замина на кино. Бля. Не умирай! Как преди да ударя, го убиха този Пекачан. Ко ще се бият? Давайте, момчета! Давайте, моите момченца! Не оставите някакъв си Wizard Tower да ме уби! Окей, сега. Не ми... Не, още имам тия. Айде, удари го! Бити пърпелен кинчето! Не успях. Good. Very good. Maybe you're even the best.
Ми, мисля, това е всичко от този клип. Ще направя друг след известно време. Може ако ви е харесал клипа, може да го лайкнете и да се абонирате и да пишете по един коментар. Чао!